Кабинетът за безплатно и анонимно изследване за СПИН в регионалната здравна инспекция в Кърджали работи от началото на месец септември. Причината за отварянето му е минимално завишение на броя на пациентите с заболяването в национален, а и в регионален мащаб. Имаме вече в областта 17 регистрирани. Това е от 2018 година ми е статистиката до сега. Като 22 година са 4 случая. 23-та няма, но това не значи, че не се е случвало, но явно не са, може би са изследвали някъде другаде. И 24-та пак се получават 4 случая, което изобщо не е малко за нашата област. Тук могат да идват всички желаещи, които искат да се изследват, да се консултират анонимно. За ХИВ и за сексуално предавани инфекции, за сифилис, за хепатит Б и С вирусите. За да посетят кабинета, не е необходимо пациентите да са здравно осигурени. За това са направени тези кабинети. Идват, изследват се, оттам нататък вече, ако нещо има, се насочват към някое лечебно заведение, защото не е задължително човек, който дойде да се изследва в кабинета за, в капките за СПИН кабинетите, да идва да се изследва само за СПИН. До сега специално обособен кабинет за анонимно и безплатно консултиране и изследване на СПИН в Кърджали нямаше. Тестовете се извършваха по време на различни кампании.